Този филм ще представим правото на личен живот и как в някои случаи то бива пренебрегвано. Историята на нашия герой показва как известните личности, освен слава и богатство, получават и живот, лишен от лично пространство, живот, лишен от спокойствие и уединение. Живот, достоен да се нарече ад. Кът ми видиш славата и кът ми видиш гроша, ще кажа, че съм направил някоя сделка с лоша. Ако имам курва, трябва да е много лоша. Ти май понеже успя нещо си се паникил съм. Сутринта на Еди започва като сутринта на всеки обикновен човек. След като стана от леглото, той влиза в банята, измива очите си и се подготвя за още един дълъг ден. Всичко изглежда нормално, докато не напусне дома си. Еди Брук е един от най-известните български актьори. Името му е свързано с едни от най-успешните филми в Холивуд. След като печели Оскар през 2022 година, животът му не е същия. Неговото лично пространство често е нарушавано, а всяка сутрин пред вратата му стоят жадни за внимание журналисти и почитатели. Дори на среща с най-близките си приятели, Еди изобщо не може да им обърне внимание. При всеки негов опит за спокойствие, той бива възпрепятстван от фенове. Независимо дали на кафе, в ресторант с някой близък или не, той постоянно е подложен на психически тормоз. Един обикновен човек, след края на работния си ден, се прибира спокойно вкъщи. В живота на суперзвездата обаче нещата не стоят точно така. Историята на Еди ни показва проблемите на един човек, който е имал щастието или нещастието да бъде популярен. Животът му ни убеждава, че хората винаги желаем това, което другите имат. Еди иска да си върне стария живот, а почитателите му желаят живот на суперзвезда, без да знаят колко труден е той. Всичко това ни навежда на мисълта, че понякога несъзнателно нарушаваме правата на личен живот на някои хора. Колкото и да сме въодушевени от срещата ни с известни личности, не бива да се натрапваме и да прескачаме всякакви морални и етични граници. Член 8 от Конвенцията за защита на правата на човека. Зачитане на личния и семейния живот. What?
чуваш ли зарята? Името ти с фойерверки си я изписва, гледай, погледни към небесата. Колко много чаках, докато не разбрах, че всъщност си ти чакаш и ще трябва нещо да направя. Искаш моята спална, но да носи чувала от песните ми, спишете ми как се разполагам. Нямам супер пауър, ама що се кефиш толкова много май, може би въобще не ми трябва.